Министерството на вътрешните работи предупреждава за зачестили фалшиви имейли от името на Национална полиция ГДНП. С писмата, приканващи за сваляне на прикачен файл, известие за полицейска призовка, на получателите се изпраща вирус. В конкретния случай се касае за така наречените фишинг съобщения, илюстрирани с логото на орган на МВР. Писмата на вътрешното ведомство и на останалите институции в страната ни задължително съдържат разширението от .bg.